Купих си нов волан. Вижте само как работи. Тук, чакайте. Видите се. Чакайте, че... Чакайте, че нещо не стана. Чакайте. Чакайте. Сам. Видяхте ли? Много той се върти. Ще това. Ако искате да научите как се дава, това е първа. Това е свободна. Това е втора. Това е трета. Това е четвърта. Това е пета. И това е шеста. Чакайте. Това е шеста. И така го натискате и напред. И става R. Значи задно. Хора, това беше от мен. Чао. Песи шопе.